35 градуса достигна максималната температура в Шумен днес. Утре времето ще остане горещо, а в следобедните часове обаче се очакват валежи от дъжд, придружени от гръмотевици. Вятърът ще запази посоката си от юг, а максималната температура отново ще бъде до 35 градуса. В сряда до обед ще бъде слънчево и спокойно, в следобедните часове отново ще се заоблачи. Очакват се превалявания, придружени от гръмотевици. Минималната температура ще бъде 20-21 градуса, като през деня ще се повиши до 35. В четвъртък валежите ще продължат. Времето ще е променливо, вятърът ще обърне посоката си от изток, а максималната температура ще бъде 31 градуса.